До края на годината в Министерството на отбраната очакват общо 2400 щатни длъжности да бъдат подложени на сливане, разместване и трансформация. Това съобщи министър Аню Ангелов по време на пресконференция, на която направи равносметка за извършеното във ведомството през изминалите 3 години от управлението на ГЕРБ. В момента тече реорганизация на 46 военни формирования. От прогнозираните 1800 военнослужащи, които трябваше да засегне реорганизацията, която се провежда от 1 юли, преназначени на нови длъжности в нови формирования са 679 души. Освободени по собствено желание са 157. 963 военнослужащи не се възползваха от предоставените им възможности за кариерно развитие и от 1 юли са в специален щат, непосредствено подчинен на мен, като са им отправени 6-месечни предизвестия за освобождаване от военна служба съгласно изискването на Закона за отбраната и въоръжените сили. 87% от тези хора са професионални войници. Офицерите и сержантите са приели направените им предложения и вече изпълняват задълженията си по новите места. Ще дадем още една възможност на тези 963 военнослужащи с регистър към 30 септември тази година отново да преосмислят своето решение да напуснат или не въоръжените сили. На тях ще им бъде дадена възможност да вземат всички вакантни длъжности, които са ново открити от 1 юли тази година. Министър Ангелов обясни, че става дума за 1300 свободни места в поделенията в Карлово, Казанлък, Стара Загора, Ямбол и Хасково. Планувано е през месец октомври да бъде обявен конкурс за незаетите места. Очаква се да се явят много кандидати, но подбора ще бъде доста строг. Стана ясно още, че общо 12 души са наказани след случая с незаведените на отчет боеприпаси в авиобаза Безмер.